която се опитва. Влад, връщай се. Оба хора, аз снимам опа. И тут е не чуя. Давай! Следващия. Опа, давай. Покажи какво можеш. Давай. Да следя. Сега там мина през локва е сега. Ей, сега ще проваля набързо. Момичета, моля ви сега не се карайте, аз съм нали. И пак. Така е по-правилно. Тял назад. Чак. Добре, спираме да се премете на друго място. Нико, прейте тук на гаража! Опа! И сега ще имаш! Бягай! Чакай, стоп!